но с днешното вето, което е наложено от президента Радев, преценихме, че то се обезмисля всъщност внасянето на тези законодателни промени. И в тази връзка имахме разговори днес с премиера след наложеното вето. И това, което стигнахме до извода, е, че ние ще подкрепим мотивите на президента и ще се съобразим с ветото, което той налага на текстовете 3-4 параграф.